Това е част 3 на епизод 2 и сега евентуално си мисля дали да се апдейтна бутушите. Ето, апдейтнах ги. Сега има малко повече кръв, защото си взех фейдж и сега наблюдавам ако тима ми има нужда от моя ултимейт. Така. Виждам, че гората ни съответно не му трябва червения бъф и затова ще го взема. Малко предимство за AD Carry да има червен бъф. Защото в тимфайт може да се спаси много по-лесно. И ето, че трябва помощ на мида. И моят съотборник Чогат, сега който слезе от топ лейна, но ще оставя Ли Син малко да пофарми на ботъм лейна и ще помогна на моят отбор да пушне на мид. И о, това заболя. Отново грешка от мене. Едно стабилно копие на Нидали. Така, ултимейт насам. И грешка с ултимейтът. Фокусът е Нидали. Гониме техният танк, джанглър, Мелфайт. И отнасям стабилен екзост. Бариер ме спасява отново. Както казват хората, бариерата в точния момент спасява животи. И смятам да купа малко части за Last Whisper. Last Whisper е най-важният айтъм за AD Carry, когато в enemy team има поне 3 човека с повече от 100 армор. В този случай Мелфайт, Олаф и това са ценно, също Мелфайт. Last Whisper е задължителен, понеже съм с Езриел, а той има малко по-различен билд от тези AD Carry-та, които наблягат на Basic Attacks. И Сона и Мелфайт взимат червен бъф. Пробвах се да го открадна, но неуспешно. И моят тим влизат в битка. Така успявам да взема кил. И предпочитам да остана в боя и да бия малко демидж, за разлика от двама човека от моят тим, които отидоха да гонят тяхното AD Carry.
И отново взимам копие, понеже се излакомях тук и отидох да гоня Олаф, за да му направя малко повече free damage. И ще взема синия бъф, въпреки че нашият Суейн ще се оплаква после. И нашия тим отново правят пуш на мидъл. И ще пусна един ултимейт на там. Ето го и Last Whisper. И сега е момента за Trinity Force. И ще мина да взема нашия червен бъф. Трябва да пингна на моя тим да не влизат в битка без мене, но те отново предпочитат да влязат в битка без damage dealer на тима. И съответно губят тимфайта. Надъхват се, понеже имате или кери в момента. И отново глупав ход от техния Miss Fortune. И enemy team сурендват. Това беше крайната част на епизод 2. Играта ми с Ezreal. Бях 12-0. И ще се видим в епизод 3.